Здравейте, казвам се Стамо Петков и съм ръководител отдел Microsoft технологии в информационно обслужване АД. Ние сме основен партньор на държавната администрация, а от края на 2019 година и национален системен интегратор. Вече почти 20 години се занимавам с програмиране, също така вода и лекции в софтуни и други образователни институции и съм Microsoft сертифициран трейнер. Ето защо вярвам, че предстоящия мастер-клас C-Sharp ще бъде интересен и полезен за всички. По време на този курс ще навлеземе надълбоко в езика C-Sharp и платформата .NET. Ще се запознаеме с .NET като цяло, с CLR, с Stack, Heap, управление на паметта, Garbage Collection. Ще навлеземе в части като Reflection и Expression 3, които наистина са доста интересни и доста мощни инструменти в езика C-Sharp. Ще се запознаеме и с мултитрединг програмирането в .NET. Ако думичките, които чухте, не ви говорят нищо, то този курс не е за вас. Но ако се чувствате в C-Sharp като в свои води и искате да задълбочите знанията си и да научите нови и интересни неща, със сигурност това е мястото. Запишете се на нашия сайт, с нетърпение очаквам да ви видя на курса.